Мисли. И мисли. Пред тялото, да, точно така. Движението е само... Точно така. Движението е плаката само. Тук е заключено и само, но това е отпуснато, за да оформи шепичка и движението всъщност следва. Значи все пак тази е заключена, нали? За да може да се получи тази ротация. Добре. Другото, което е, не случайно в групата ви пусна това клипче, което беше на бавен каданс. Ако така се го погледнете, пак като се приберете, всички се махаха напред. Което ще рече, момента на загребване го няма. Значи, за да загреба, трябва да ги приближа, нали? Защото нали, все пак трябва да хвана нещо. Нали? А пък това, което беше на сила живо, там вече си е покритялото, там е друга задача. Така че това прибиране трябва да бъде задължително. Нали? Не трябва да търсиме докосване, но трябва да има едно събиране на върховете поне. Нали? Добре. Така. И другото, да. Последна стъпка, седмата стъпка, правим едно загребване, горе ли ни остава? Още едно. Защото всъщност на прибирането още едно загребване се прави. Нали? На самото прибиране се прави. Да, на ръцете горе остава. Да, тук остават. И от тук де-факто се изнасят в изходната позиция. Нали? Вземайте си криво. И клепито. Да. Какво беше интересно за клепито? Вертикалното и добре изплатите лакти, нали? Казахме, това ви е територията, в която никой не трябва да пускате. В личностното пространство говоря, че психологическото личностно пространство. Добре? Да. Дали си говорим тук да обърнем внимание малко на силата на крепи. Добре. Понеже ще говорим за крепи. Значи не е идеята просто да направим едно силово удар. Ако някой се занимава с бойни изкуства или е гледал, сигурно се видял дори едни меки движения, каква сила и какъв заряд носят и може да те изхвърлят на разстояние. Тоест трябва да е много мобилизирана, много концентрирана енергията, не толкова като разтрисана страни да бъде външно, ами напротив, много култивирана енергията и много точно в определената посока и като една събрана енергия на куп в определен момент, която да отласне. Мислете го за това, защото някои много външно го играят и като много такова натрисане. И ако сложиш да играеш с партньор, няма да можеш да го бутне. Идеята е да можеш наистина да направиш така блок в някакъв смисъл. Да си стабилен в това. Може да го пробвате. Ние почваме да правим традиции, че това ще го пробваме специално. Добре. Само още нещо да обърнем внимание, което аз ще го видях на видеото, когато ми гледах. Това е полезно това видео. Тъй като исках тук да си изразя картинката в ръцете, не обърнем внимание на глезане. И крака ми е свободен. А това трябва да има, тук при ходенето, това трябва да се покаже. Нали? То върви със самата идея за мисълта. Значи той мисли и диша. Нали? Това са вече добавката към нещата. Заставаме в две редици. Да. Тук ли правим или само така? От тук. Тук, да. Все пак има сгъване в кистите, в лактите. Нали? То от лактите става, другото е така. Това е вярно, че някой да го прави. Някой го правят и вълнообразно. Значи, заставаме, ниските са там, високите са тук, пак както бяхме подадени. Мама ще отиде в ниските. Я си служете така да се. Сега, аз няма. Как да разширим? Това сега. Рече малко си на победица. Дай малко Ирена. Така, сваляме ръцете, можем ли да ги сваляме? Не можем. Добре. Значи това е по-важно. Да, но нашите ръце са по-манички и сега не сме да се. Вие трябва да бъдете една друга. Не ги търсете тях. Да се кажа да се.
плътно, плътно, да стане вертикално, плътно, вертикално, да стане, нали, целта е точно това да... И сега ще усетите как единия, примерно, отляво по-силно натиска, десния, примерно, по-слабо. Значи, това трябва да е. Трябва с една сила. В един момент с една сила. Сега музика, ако може. Значи, внимание тук, всичко ще го правим на място, нали, разбирате, но въпросът за да получим е това да го усетите и да станете като една верига, това е нещо упражнение, какво ще направим следващото пак второ. Сега има много различен разказ в тази част. Много различен разказ. Значи мога да ви кажа, че това говори много за човек. Тук се вижда колко обстоятелства и колко е подробна Мара. Което ще рече, това трябва да се изчисти, за да станат дланите са само нагоре. Само нагоре. Затова движението по 38 година е нагоре, няма въртение, няма загребване, няма нищо. Всичко отива само нагоре. Ето Като отидеш горе, после... И пак слизаш надолу, ето го. Ето го, те са вертикални. Нямам, ето го няма. Няма. Загребване. Ето го. Загребващи Ти движения, факто така как ще приближавайки го загребваш. Ето го. Няма нужда просто. И затова дава различен рисунък. Добре. Упражнението даде ли своят резултат или не се получава? Добре, че не съм евреин, ще бягам. Добре. Сега ще правят ни кръгчета, Точно това е движение. без да въртят китките. Това е тлака деца. И върховете си приближават и движението е перфектно.
Ето, това е движението. Ние никога по този начин не сме. Още малко. Е вкарана на една програма. Без да ги почнем, за да могат да се събират все пак. И ластики, разбере се мъртворява. Не бе, толкова мама. Тук си говорите. Ето ти го виждаш. Що се получава? Аз говорите само. Толкова си ще го мисля по-тъй. Се получава това деца. Как се вземете с това? Какви? Учите ли се на тези? Значи периферата зрение. Не, той е много як. Вземаме бутни, аз съм лекичко. Защото много е хубаво, специалното, много е полезно. Аз ги гледах тях с ръцете, много е полезно. Да. Даваш някакси общия виждаш рисува въображение. Да, те ще бъдат доста бързо по време. После чакат горе. Тя се си приближава. Да. Тук нищо няма, нали? Само костюм се получава и тук също стана. Целта не е да стане голямо. Няма да стане добре, защото това широко така. Това го направих. За ума всъщност, ако искате да направите